сложная жизненная ситуация. Думи, йок. Время, йок. Сложная жизненная ситуация. Думи, йок. Время, йок. Yes, of course. Не знам, че ми е. Ако не се превенеш пак. Let's go. Не, бе! И двете са здрави! Добре, давай! Кво? Кво става? Ще го преследваш. Примерно. Айде да. Някой да снима и така ни преследва. Най-добре се получава. Как се получава тебе? Тегло. Аз припомпвам два пъти спирачката и дъра и ти така. Малко ми е такова гадно. Yeah.
Crăciun să ies pe cea pe viață. Bravo. Каунка лев до чат. Барабар с бобрите. Те спадака, са здрави, помежду друго. Изпада ми гача и изпадате до по едно като лего. Сашо мало ти я ги взима. Бъбрици. Долу трябва, обаче. Виж са, поне не си е тук цепнал, се виж само каунчета. Шумо не ма. Ако имаме къпеш, това ти каунчета и само да се върнем. Да. Like a beam, I'm gonna shake your neck. I should pull it in the shake. Fight a whole I am.
Още един кръг и само после ми охлади малко маслото. Е, то и аз малко ще спрем да тръгам. Това е плюс 20 коня, нали? Разполучато, да. Придава малко завършеност на автомобил. София, до Софията.